Здравейте отново, пак съм тук. Сега тук съм решил да ви покажа едни хубави японски тлета. Ефтини, бюджетни, даже съм взел два комплекта от този модел. Те са Номи, не знам каква си марка, ето тук показано как се изчупва в страни дръжката преди да се сложат тези шайбите. Но иначе това са бюджетни тлета. 9 мм, 15 и 24 мм с 3 размера. Аз като не поръчах от Япония директно. Не са китайски. Японски са си. Даже ще ви покажа. Виждате ли, че те не са много скъпи, но и не са много ефтини. И ще ми е любопитно да видя как ще се справят те. Тук виждате, има малко така ефтин вид имат. А тук тези предпазите ни, това е против разцепване, обаче много здраво затегнато. Ще трябва с чук да го извада. И това си е познато, аз съм виждал такова с предпазите. Например, много от летата ефтините бюджетни, аз такива съм виждал. Естествено. И се надявам да станат. Аз съм взел, нали, споменах, че съм взел още един комплект, те ще отидат в подарък. Другото, някои са от Япония, другите са от Тему, буклуците. Забравих да ви кажа, че това нещо, това е за поставка за стена, за тлета. Даже щях да забравя, че това е за тлетата. Значи, като се сложи така, и тя трябва да се види, ето как стои. И хубавото, че в Тему ги продават за по 2-3 евро. Не са скъпи, бюджетни са. Я им на големите ми, да, те стават. Но аз предпочитам на по-малкото така. Добре. Значи, ви харесва, още ще поръчам, но за съжаление, нали вече от 1 юли влизат някакви нови глупави правила за митата. Стоеш, ако съм купил това нещо за 3 евро, още веднъж толкова 3 евро. За съжаление няма идеално. Това ще бъде, за съжаление. Много станаха алчни. Сега, това тук виждате, от Япония съм купил директно. Това е кит за сглобяване. И това си е ръководството, но да имате представа, че тук какви са частите. И хубавото, че резисторите са вече маркирани на това нещо. Това е на KZ. KF30 кит. Това много трудно може да се здобие човек в Япония с тези китове. Те са за учебна цел. Ето ги резисторите, които аз най-много обичам да сглобявам на тези уреди. Тук има, те са сглобени тук явно предварително за сонците. И този зумъра е сглобен, само трябва да ги наредите резисторите, друго не виждам. Диодите. Около 4 диода има това нещо, гледам, но и това трябва да го намаже със специална суха паста, за да не се окислява и да не се драска. Уж позлатено гледам, но ще видим колко ще изкара. Ето как изглежда. Аз излъгах там, че няма батерия и сложиха в при куриера. Това е Forwarding куриер се казва. Кой да го препраща от Япония. Среща се дведната сума, разбира се. Доставката на комплектите, нали, тлета, това такива, още ми излезе 14 евро. Сега тук няма нищо. Виждате, че това е с масло. Някакво намазано. Обаче това нещо не е много качествено, нали. Сега ще видим това какво е. Да, това е защитното фолио. Да. Затова така ми се струва странно, че
отлепил, ама не. Ето това на КЗ Япония. Прост уред и даже интересното, че има за батерия тук. Кои са добри стойности? Ето, от 1 до волт и половина. Тук до 5 килома можете да видите, там е с безкрайност. Да, и тук има и за волтажа. Това е интересно. И се води, нали, аналогов мултитестър, обаче тук не се вижда отвътре какъв е механизма. Трябва така да го направя, за да го видя. Не е нужно това да го слагат, ама явно така са преценили. Ето и от тук има как се вадиш. Да. Ето и тук за сондите си слагате. Ето тук си слагате сондите, за да ги мушкате в контакта. А тези. Да, ето тук пише каква е. Ето тук. Предпазителят. 0,3 ампера и волт и половина батерия. Не е нещо особено, не впечатлява с много. Но и от Япония все пак. Чисто нов, хубав. Между другото съм взел един сам във втора ръка, защото не успях по никакъв начин да се здобия с най-трудния комплект, който не е за масовия потребител, а само на специализираните училища и ранни инженерни курсове, които за мен са пълна глупости. Както да е, ето тук сондите, ефтини са на вид, но според мен е китайско. Правилно за японска пазар, защото да иначе няма как да се поддържа толкова ниска цената. Но ще видим в последствие. Тук виждам батерията, това на всичко е написано на японски. Ще ми е интересно каква е батерията. Така да видим къде е правилно. Не се презарежда. Не се презарежда. Така, слагаме ги тези резисторчета и по-нататък ще скловим тези неща. Но като се има предвид, че това са ефтини бюджетни решения, ето как изглежда. Ето. Добре, да продължим другото. Пък ми остава малко памет на телефона. Другото, това е много интересно. Пак всичко, значи останало тук тези неща са от Тему. Това от Япония ще го погледнем. Това е за шублерите. Това ми е най-наболял проблем, че не винаги всичките стават. Нали, много мразято ми се търкалят шублерите и предпочитам да имат някакви стойка. Две съм взел такива. Ето, така да видим. Явно така ще бъде, да. И така ще бъде стойката за шублера. И да го може още да се сложат. Ама това според мен е излишно. Все пак всичко е принтирано. Мислех да взема 3D принтер за 2000 лева, но сметнах, че не е нужно, защото китайците го правят за 2-3 евро и с една дума никога няма да избия парите. Само да видим тук този шулер къде става. Не, малко по-различен, ама ще стане шулер, баке. Така. Добре, хубаво. Да видим. Да, ето още едно съм взел. За шублерите. Хубаво. Това какво беше? Да. Това беше за трионите. Троната беше. Това е за японските триони. Това е изцяло 3D принтирано.
усеща се кухо, но то просто така застава, нали, като стойката. Та идеята ми е да ви покажа ето с този японски трон, той струва към близо 300 лева и просто се подпира. Виждате, ето така стои. Нали виждате? Не знам дали ще видите по-добре. Ето така стои. Да. Харесва ми, че е така доста прецизен е. Което ми харесва, че добре е направено, значи това е така трябва да се стане. Добре. Значи, приемам него. Другото пак принтирано. Това е за стегите. И тук се слагат. И това е за стената. И тук се слагат стегите. Само че сега не знам къде съм ги сложил. Защото това стегата тук ми е малко по-голяма. Мисля, че имам по-малко, но имам и такива. Е таката се слагат. Средни, виждате ли? Е таката се подпира, за да не се търкалят насам натам. Имайте по-малки за по-големи размери. Добре. Хубаво. Това пак същото за трионите. Както ви го показах, това е същото. Абсолютно същото. Пропускаме го. Това е за вишлайтите. Доста голямо. И аз го взех на добра цена. Значи тук слагате флекса. Тук за кабелите. И ето тук слагате тези неща. Изглежда стабилно, но се надявам да ми върши добра работа. Така. И последното нещо, да видим. Това е насамба. Ма днеска изтървах раницата и може да съм го ударил, не знам. Аз го поръчах заедно с другия кит, който е. Ето с това. Заедно ги поръчах оттам. Но общо взето не е скъпа. Това ми струваше около 6 евро. Това беше 20 еврака. Но интересно е, че се отварят от двете страни. Виждате ли? От тук може и другата страна да се отвори. И тук това е втора ръка. Самба. Тук мишката е изцяло на японски и ще я преведа. Но интересно е, че тук са дадени схемите. Ето го. Но това много по-рядко намирам. Ето. Предполагам вече знаете от предишното видео, дето ви показах за един мултисет. Това е от 70-те години на 20 век. Така, малко се питам да го извада. Майде днеска го изтървах, нали, от раницата. Защото и тялото е му раницата. Така, ще ми е любопитно. Тук с метално такова настройка за стрелката. Това е ето за променливия ток. Това ще го използвам за батерии, за акумулатори. Това нещо ще меря резистори, но да ви кажа честно, не знам батерия дали има идея си нямам. Ето това е само Electric Investment Company, Токио, Япония. Виждате го тук. Предполагам, ще го видите по-добре. Но не изглежда зле за годините си. Запазен е доста, но беше 6 евро. Което бих казал, че не е лоша като сума. Само да видя за батерийката. Да. Но ще използвам батерията тук. Да. Ще ми е любопитно да видя. Така. Сега обаче
Така. Звучи интересно. Погледнете колко са интересни сондите. Типичен класически дизайн. Виждате ли го? Мисля, че това ще стане на съветския мултицет, който имам от първият. Мисля, че с такава сонда беше. Това по-хубаво е направено. Кабелите се усещат качествени, не ефтини. Но то се усеща, защото те само си марка. Така. Батерията. Ще го сложа на това. Да видим дали работи. Само ако така. Не. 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 Ма интересно, че не реагира. Ето реагира. Да видим тук. Щом реагира. Аха, да. Така. Така, ти си. Да. Толкова. Значи работи. Добре да работи. Ето и тук батерията, защото ми е необичайно. Тук пак трябва да гледам. Те всичките японски мултицети винаги имат нарисувана батерия. Ама ние в Европа не сме свикнали. Така. Малък ми се вижда заряда. Но това продължават. Така. Добре. Пробвахме, работи. Добре. Така. Това беше сега в мене. Това се надявам другия път да го отворим, да видим вътре какво. Но тук се вижда механизма. Малко така ба се скрили. Но тук се вижда серийния му номер. Произведен в Япония. Супер. Така. Аз се надявам това да ми е последното. Се надявам да продължа, но с липсата на време, понеже хода на работа и нямам време да се занимавам и с хобитата, и с моята работа. Затова аз ще те появявам периодично тук в канала. Но се надявам да не се разочаровате, защото много ми се иска да ви покажа някои неща. И определено има. Аз давно мислех едно нещо да ви покажа. Как се правят за дърворедби, за шаблони, за тези неща. Много ми се иска да ви покажа. Тайна си е, да. Голяма тайна си е как да се рисува. Има една техника, която не винаги показвам на всеки, но трябва да се научите с търсене. Ще станат нещата. Това беше за сега от мен. Много ми се иска други неща да ви покажа. Още много. Но за съжаление следващия месец аз съм в чужбина. Имам малко работа. И искам да донеса там техните битаци, разни букличета, инструменти, рендета и такива неща. Това беше сега от мен. Така че, чао!